Защо е толкова трудно и изтощително да се живее? Отговорът на Бог ще те разтърси. Бог казва: хората най-напред трябва да разберат откъде идва болката от раждането, старостта, болестите и смъртта през целия им живот и защо човек страда от тези неща. Нима не са съществували, когато човекът е бил създаден първоначално. Откъде идват тези болки? Тези болки се появиха, след като човекът беше изкушен и покварен от Сатана, и след това се изроди. Болката, неприятностите, пустотата на човешката плът и всички злочести неща в човешкия свят. Всичките се появиха, когато Сатана поквари човека. След като човекът беше покварен от Сатана, Сатана започна да го измъчва и така падението на човека стана още по-голямо. Болестта му постоянно се задълбочаваше, болката му постоянно се усилваше, а той все повече чувстваше, че светът е пуст и жалък, че е невъзможно да оцелее в този свят и че животът в него става все по-безнадежден. Следователно, цялата тази болка е причинена на човека от Сатана и се появи след като Сатана поквари човечеството и то се изроди. Отговори с амин и намери пътя извън болката.